Не е нужно винаги да използваме формула, както хората обичат да използват формули. Аз не използвам формула в моето време за молитва с Бог. Когато се моля публично, тогава е малко по-различно, но когато се моля на Него, ние сме един екип. Моят молитвен живот е делова среща с моя небесен Отец. Това е моят молитвен живот. Делова среща. Аз работя с Него. Имаме работа за вършене вътре и отвън. И аз не мога да направя нищо без Него. Надявам се да проверите себе си, за да видите какви са вашите молитви. Защо не са резултатни? Защо не напредвате? В случай, че не напредвате. Защото има тайна. И тайната е във вярата в това, кои сте. Мога да отида при моя Отец с всеки проблем. И няма да говоря за каквито и да е проблеми с някой друг, защото имам моя Отец. Заедно с Него решаваме проблемите на сърцето си. А без Него не мога да ги разреша. И така, като Негово дете, моето единство с Него е тайната в моя живот. Това беше тайната в живота на Исус. Това е тайната в живота на всеки човек, живял на земята. Защото животът беше създаден, за да бъде в единство с Него. Небето и земята трябва да бъдат обединени. И това единство е само в човешкото сърце. Аз искам това да бъде в моето сърце. Надявам се, че и вие също искате това да бъде в вашето сърце.